Поминък. Да си въкъщи. Професионалните дядовци. И така се вади хляб в България. И така се вади хляб в България. За 50 евро. 50 син, колко аз казах? 50 цента. 50 цента. Ръцете ми снима. Ами правите видеоклип. Видеоклип на българския тутраканския рибарин. Виж как да лъжи, тутраканския рибарин. Какъв си? Отив. Кажи къде е караджата. А? Къде е караджата? Караджата? Отив. Слушам. Он е по-държи надолу, къде ще е? Върбан ли е? Да, Знаеш, нали? да. Преди колко години, като се жениш, моята си татинката да почина. Там пред фотото, там долу на втората голяма, правим снимки, той доди, щака. По едно време да отваря апарата, че да сменя, да слага друга лента. Той каза, празен, каза, няма ми каза, лента вътре. И като се едно са били трима, че има братя, като го почнаме, и тази стран, той виро, чакай му, че... Кой чакай, бе, ти какво направи, бе? Само ви кара да се надявате. Да, вече готова, заминаваме на друго място, къде чакай той да пак да снима. Той барабанов мъти. Никой не си прави си.